в емисията ще видите. Започна нова акция на пътя в цялата страна. Държавата върна над взети 1,8 милиона лева на Топлофикация Бургас. Връчиха наградите на културните дейци и почетния конкурс Христо Фотев. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Днес започна нова полицейска акция на пътя. КАТ ще следи за шофьори, които отнемат предимството на пешеходците или не се съобразяват с знаците. В тази връзка днес мобилни екипи на полиция ще патрулират по най-възловите бургаски кръстовища и пешеходни зони. През последните години не са един или два инцидентите с велосипедисти. Често те неочаквано изкачат на пешеходна пътека или се движат нерегламентирано по тротуари. При пресичане на пътно платно винаги да слизат и чрез избутване на велосипеда да го пресичат, а не както за тях е по-удобно, докато все още са върху рамката, с скорост да преминават през пътното платно. Тъй като няма добра видимост и понякога може да се стигне до рисков пътен инцидент, който да застраши както здравето и живота на велосипедиста, така и здравето и живота на участниците от другата страна на активната пътна лента, а именно пътуващите в леките автомобили. В рамките на акцията униформените ще предупреждават велосипедистите и ще им припомнят правилата за движение. Аз слизам и бутам колелото. Точно така. Без да не стоя качен на колелото. Да. Аз знам правила. Направете. Ще го направя. Ние не си позволявам да преминавам с колелото. Спазвам правилата и слизам и бутам колелото. При нарушения обаче велосипедистите ще бъдат глобявани. Санкцията е 30 лева. Децата до 12 години и родителите им ще получават само устна забележка от страна на униформените. Децата и всички граждани на пешеходна пътека се пресичат пеша. Не на колело, не на тротинетки. За тротинетката специално не бях много сигурна в интерес на истината. Благодаря ви, че сте тук и че ни предупреждавате за тези неща. Много са важни. Приятен ден! Полицаите ще следят и за пешеходци, пресичащи на червено или на нерегламентирани места на платното за движение. Разбрахте защо ви извършваме проверка? В момента пресекахте неправилно. Да, пресеках с особо... Пешеходната пътека е на 10 метра от вас. Да, да, спокойно. Извинявам се много. Ще вземем отношение един фиш по закон за движение на пътища. Моля? Ще ви бъде съставен един фиш по закон за движение на пътища. 20 лева е санкцията за неправилно пресичане на пътното платно. Акцията в Бургас продължава и в следващите дни. Тя е насочена и към шофьори, които не спират на пешеходна пътека и не дават предимство на пешеходците или возят пътници без колан. Операцията цели опазване на живота и здравето на децата и младежите, голяма част от които от 15 юни са вече във ваканция. Не бих призовал към по-строги мерки, а към по-дисциплинирани мерки. Това заяви премиерът Борисов на извънреден брифинг в Министерски съвет. Според Бойко Борисов, по-строгите мерки ще предизвикат паника. Властта е била наясно какво ще се случи при разхлабване на мерките и е подготвена за увеличение брой заболели с COVID-19 от последните дни. Не сме казвали, че коронавирусът си отишъл. Никога не сме казвали корона чао, както казват някои. Никога не сме ви подвели, че пандемията е свършила. Но към днешна дата не считам, че по никакъв начин не трябва да се паникьосваме. Той припомни, че трябва да се спазват трите дъта – дистанция, дисциплина и дезинфекция. По никакъв начин призовал към по-строги мерки, точно обратното – по-дисциплинирани мерки. Сервитьора с маска, дистанцията в заведенията, където има повече събиране на хора, ако може да не се провеждат. Борисов напомни, че при взимане на решения за разхлабване на мерките е взето под внимание това, че вирусът вече е по-слаб, а болниците ни имат по-голям капацитет и технически са по-подготвени с предпазни средства и лекарства.
Ръководителят на най-известната болница в България, Пирогов, професор Асен Балтов, има антитела за новия коронавирус. Това съобщи премиерът Бойко Борисов. По-рано днес Балтов призова във Фейсбук профила си да се спазят дисциплина, дезинфекция и дистанция. Преди повече от седмица дори имаше твърдение, че Балтов е бил заразен, но тогава това беше отречено. По думите на Борисов не стана ясно дали в момента Балтов е носител на коронавируса или вече е изчистен от него. Нов оперативен метод върна слуха на мъж и жена, приети за лечение в отделението по уши, нос и гърло в многопрофилната болница в Бургас. Операцията е слухово протезиране с имплант. Той замества увредените костици на средното ухо. По този начин се възстановява слухът на пациента и се избягва необходимостта от носенето на слухов апарат. След подобна операция слухът може да се възстанови и на 100%. Този метод се прилага на малко места в страната, а Бургас единствено в университетската многопрофилна болница. Протезът е от специална биосъвместима сплав. Прилага се значително по-често при възрастни хора, отколкото при деца. Само за месец слуховото протезиране е направено на мъж на 40 години и на жена на 70 години, като резултатите и при двамата са отлични. Подходящи за операцията са хора, при които слухът е увреден заради чести инфекции. Подобни състояния разрушават костиците на средното ухо и водят до намаляване на слуха. Имплантът замества тези костици и пациентът отново може да чува. Ако инфекцията обаче е активна, тя първо трябва да се излекува и едва тогава да се пристъпи към операция. Инфекциите в средното ухо, освен влошаване на слуха, могат да доведат и до тежки осложнения. Затова, колкото по-рано такъв човек се обърне към лекар, толкова по-малки ще бъдат рисковете за неговото здраве. Поне с 2 месеца да се удължат ТЕЛК решенията за хората с увреждания след изтичане на извънредната епидемична обстановка на 30 юни. На това се е съгласил министърът на здравеопазването след среща с майки от гражданската инициатива «Системата ни убива». Тази сутрин майките на деца с увреждания се срещнаха с министъра на здравеопазването Кирил Ананиев. Майките от системата ни убива изразиха своето притеснение от заразяване, докато събират документите за ТЕЛК по различни здравни институции. Според тях проблемът не е в комисията на ТЕЛК, а в подготовката на самите документи. Оказва се, че са необходими десетки изследвания по различни болници, където има най-голяма опасност от заразата COVID-19. След срещата на майките с министъра обаче стана ясно, че удължават ТЕЛК решенията с 6 месеца. Близо 90% от фирмите, плащащи корпоративен данък, са обявили приходите си пред НАП 12 дни преди настъпването на крайния срок. От данъчната институция напомня, че срокът за деклариране и внасяне на данъка и окончателните социални и здравни осигурителни вноски за лицата, извършващи дейност като едноличен търговец, както и земеделските стопани, избрали този ред на облагане, е 30 юни. Едноличните търговци, включително плащащи патентен данък и земеделските стопани, избрали да се облагат като еднолични търговци, които вече са подали декларации за доходите, са близо 62 000. До края на юни, заедно с годишната си данъчна декларация, те трябва да подадат и декларация образец номер 6 с общия размер на дължимите за предходната година осигурителни вноски. 30 юни е срокът, в който и декларираме, и заплащаме данъците и осигурителните вноски. Разбира се, 30 юни е срокът, в който се заплаща и корпоративния данък. Подаването на данъчните и осигурителните декларации и документи, както и плащането към бюджета, се извършва онлайн. Подаването на данъчните и осигурителни декларации се извършва по електронен път, онлайн, чрез портала за електронни услуги на Националната агенция за приходите, като за физическите лица. Това става чрез персонален идентификационен код или с класифициран електронен подпис. Информационният център на НАП отговаря на въпроси на клиенти на телефон 07-00-18-700. Комисията за енергийно и водно регулиране направи презентация в Народното събрание за намалените цени на потребителите на газ. Това стана на заседание на парламентарната комисия по енергетика.
След като Русия намали цената на природния газ за България с задна дата, започна връщане на средства по веригата. В момента Булгаргаз възстановява суми на топлофикациите в страната. Най-много надвзети средства са върнати на топлофикация София, почти 59 милиона лева. На топлофикация Бургас възстановената сума е 1 милион и 800 хиляди лева. От бургаското дружество вече обявиха, че са започнали да преизчисляват цените с задна дата. Предстои възстановяване на сумите и на крайните потребители, битовите абонати, като това ще стане чрез приспадане от следващите сметки. Депутатите приеха правилата, по които ще избират новия състав на Комисията за енергийно и водно регулиране. Мандатът на настоящия състав вече е изтекал, но съгласно закона, той продължава да изпълнява своите правомощия до избирането на нов. Според правилата, народни представители могат да правят предложения за новия председател на комисията и нейните членове. Двама с стаж в областта на енергетиката, един с стаж в областта на водоснабдяването и канализацията и един икономист. След това в пленарна зала ще бъдат гласувани кандидатурите за председател и членове на регулатора. За избран се смята кандидатът, получил повече от половината от гласовете на присъстващите народни представители. Спецпрокуратурата внесе в специализирания наказателен съд искане за налагане на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо Пламен Бобоков, който бе обвинен за участие в организирана престъпна група. В четвъртък бизнесменът бе задържан в Русе, въпреки че е заплатил наложената му преди това парична гаранция в размер на 1 милион лева. Както е известно, Бобоков е сред обвиняемите за аферата с Буклука, заедно с бившия заместник министър на екологията и водите Красимир Живков и брат му Атанас, който е в ареста вече повече от месец. Изявени и културни дейци на Бургас бяха отличени на церемония в експоцентър Флора. По традиция награждаването е в навечерието на 24 май, но поради противоепидемичните мерки то беше отложено за по-късна дата. Тази година празникът бе съчетан с връчването на наградите от Националния поетичен конкурс Христо Фотев. Много държа на тази церемония, тъй като това е нашият жест на обич и признателност към вас, се обърна кметът на Бургас към номинираните дейци на изкуството и културата. Сред наградените са балетният педагог и режисьор професор Хикмет Мехмедов, композиторът Стефан Диомов, обичаната певица Тони Димитрова, поетът Недялко Йорданов, хормайсторът на операта Невена Михайлова, хормайсторът на ансамбъл Странджа Атанаска Бонева, актрисите Румяна Кралева, Антуанета Кръстникова и много други. Без вас, вие, които сте и сърцето, и духа, мотора на културния обществен живот в града, Бургас нямаше да е същия, колкото да е с асфалтирани улиците, колкото е добре опосена морската градина, без вашата емоционалност и без вашето творчество и активност, Бургас нямаше да бъде толкова известен, търсен като град на културен живот. Искам да благодаря на всички вас за вашата енергия, любов към града, любов към ежедневието, ежедневната професия и дейност, която вършите. За първи път съчетаваме двете тържества в едно. Развълнувана съм, че след толкова дълго време за първи път отново сме заедно, сподели заместник кметът по култура Диана Саватева. Аз го приемам и като едно символично начало, културно начало на лятото, макар че ние започнахме с една доста активна програма, още на 24 май, с няколко събития, а вече сме, така да се каже, във вихъра на нашите тематични уикенди. Първо на мен ми е много приятно да съм с толкова много близки, познати, любими хора. Ние не сме се виждали, както се казва, на куп много отдавна. Надявам се те да се почувстват в тази вечер в епицентъра на живота. Дейците на изкуството и културата разказаха, че вълнението им е още по-голямо не само заради номинациите, а защото отново са на сцената и културният живот се рестартира. Повечето споделиха, че не са очаквали наградата. Не очаквах тази награда, бях много приятно изненадана и наистина годината трудна беше с това, което не се случи. Обаче аз се мисля, че някак си човек, ако така се мисли за по-положителни неща, може да преодолее всичко. Ако се мисли позитивно, че все пак това нещо ще отмине и ние пак ще се върнем на работа. На всички наградени, честита награда, пожелавам ви винаги да бъдете на лице.
на лице и винаги на фронта. Сте живи и здрави, успех на всички. Много бях изненадана, че освен номинацията от моя работодател Куклен театър Бургас, аз съм получила подкрепата на 6 читалища. И това съвсем ми вдигна адреналина. Да, голямо признание, много съм щастлива. Аз работя за деца, работя и с деца. И явно този труд не е останал незабелязан. Аз благодаря на общината, благодаря на цялото ръководство, на господин Николов, на оперното ръководство, на господин Текелиев, на нашата любима публика и на всичките културни дейци в града за това високо признание. Нали? Сърдечно благодаря всички да са здрави в тия времена, творчество и много любов. Защото човека е дошъл на тази земя да обича. Отличените автори от седмото издание на Националния поетичен конкурс Христо Фотев и съпътстващите награди бяха обявени още на 25 март, рождения ден на поета. На камерна церемония бяха прочетени стихове на поета. Тя се излъчи наживо във Фейсбук страницата на общината. Цвета Делчева е победител в поетичния конкурс, а съпътстващите награди носят Роза Боянова, Румен Денев и Румен Леонидов. Те получиха дипломи и парични премии. Организатор на Националния конкурс Христо Фотев е община Бургас в партньорство с Министерство на културата, Съюза на българските писатели, Сдружението на българските писатели и Сдружение Бургаска писателска общност. 131 бяха участниците в конкурса тази година с стихосбирки на 110 автори от цялата страна. Благотворителният плувен маратон, който се провеждаше през последните 4 години, това лято няма да се състои. Организаторите от Сдружение Онкоболни и приятели изразиха огромното си съжаление, че заради динамичната и несигурна обстановка Бургас ще се лиши от едно от емблематичните си мащабни събития. Обикновено благотворителният плувен маратон се провеждаше през първата 10-дневка на юли и към момента подготовката трябваше да тече с пълна пара. Точно петото издание на маратона обаче няма да се проведе, заявиха от Сдружение Онкоболни приятели. Страшно много съжаляваме, че това се налага да стане. Причините са тези, че до 15 юни беше затворено всичко в страната и бяхме в строга обстановка противоепидемиологична. Освен това, това, което се случва към момента, пак дава една несигурност. Никой не знае как ще продължат нещата, като непрекъснато много динамично се променя всичко. Има заболяеми, ще затваряме, ще отваряме. И в тази обстановка няма как такова мащабно мероприятие да го организираме, да обещаем на хората, че ще участват, да обещаем публичност и да ангажираме хора във всичко това и накрая нещо да се случи, независимо от нас. Средствата, събирани от таксите за участие в маратона и придружаващите го събития, отиваха за дейностите, обединяващи онкоболните хора в Бургас. Това беше един много ценен приход за нас, както финансово, така и емоционално, заяви още Цонка Тодорова. Надявам се, че до година ще се запази интереса към това и няма да се изгуби това, което градихме цели 4 години. Като публичност, масовост и това беше едно събитие, което всички ние чакахме винаги с нетърпение, защото точно на него се заявяваше огромната подкрепа на хората към нас. Има някаква надежда при стабилизиране на епидемичната обстановка благотворителният маратон да се проведе в началото на септември, но за момента е твърде рано да се правят каквито и да е прогнози, добави още председателят на Сдружение Онкоболни приятели. На 90% ще бъде изпълнена предвидената лятна програма на експозиционен център Флора. Някои събития ще претърпят частична промяна, но ще се проведат, заявиха от управата на експоцентъра. Сред събитията, станали емблематични за лятната програма на експоцентър Флора, е ежегодната изложба на екзотични пеперуди. Тя ще бъде проведена, увериха оттам, но според определени условия. Пеперудите са в затворено пространство, тъй като такива са обстоятелствата, за да бъдат отглеждани, излюпвани и да се спазват техните условия на живот, но ще бъде систематизирано допускането на хора, ще се изчаква. Има достатъчно красиво пространство във вътрешния двор, където посетителите, ако се струпат, могат да изчакат и да
спокойно след това да посетят изложбата. Стегнали сме организация в това отношение, няма да има проблем за пеперудите. Ще има и любимото на малки и големи изложения на папагали. То обаче също ще бъде в леко променен формат. Готвим шоу с папагали, което ще представлява, ще се провежда на определени интервали от време и ще събира публика при 50% капацитет от залата. Тоест няма да изложба в този смисъл, който се провеждаше до сега, а нещо по-различно. И на няколко пъти. Да, това, което готвим за началото на юли, се надяваме да се осъществи, е програма, шоу-програма с папагали, с дресьор известен, който до сега е работил в Турция и е участник в Турция търси таланти. Много интересно и забавно, различно и не това, което до сега се е случило последните няколко години. Всички предвидени музикални събития, сред които джаз-феста и доста класически концерти, също ще се състоят. При добро време на открито, а при лошо в залите при 50% капацитет. Ще се проведе и станалия традиционен винен фест, както и биопазарите и хандмейд фестивалите. Тези и още новини можете да четете в сайта ни kompasbg.com. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!